кой трябва да прибере изписан COVID пациент до вкъщи, предвид факта, че той е все още под карантина. В ситуация на пълен абсурд се оказва Богдана. Всичко започва, когато тя се разболяла преди няколко дни, уведомила личния си лекар и направила тест за коронавирус, но той се оказа отрицателен. След неуспешното домашно лечение, назначено от личния лекар, се наложило да бъде приета в болница. Сега понеделника ме приемат в болница, защото поддържам температура. И кашлям, и нямам нали сили. И ме приемат в понеделник, правя още един път преди да влезна изследване за коронавирус и показва положително. На следващия ден и съобщава, че съпругът и детето и са под карантина заради положителния резултат на детето. Състоянието на Богдана вече се подобрява и от болницата и съобщили, че до 2 дни ще бъде изписана, но трябва да остане под карантина 14 дни вкъщи. Тук обаче възниква проблемът как да се прибере. Тя живее извън населеното място, в което е лечебното заведение, а съпругът и няма право да я прибере, тъй като ще наруши неговата карантина. Не трябва да контактувам с никого, не трябва да излизам никъде, само вкъщи да си седа, след като ми спишат, нали. И аз те питам, нали, понеже тук няма как да дойде мъжа ми, като вече, нали, под карантина, след като не трябва да контактувам с никого, как ще се прибера? Ще потърсите някой, който позна, близа, роднина и да си ви закара. Нали, казвате сега, че не трябва да имам нищо общо с никого. Как да отида с този човек, кой ще се съгласи да ме закара, като съм с коронавирус, примерно, нали? И нали, той ще бъде под карантина след това. Не мога да навърда така на човек. Не е нормално да ни казва такова нещо. Първо, не е нормално, след това може да пътувам с който и да било, нали ще носа маска. Ще седа в колата 15 минути, докъде ме закара. 15 минути си е много при затворена, нали, трябва да отвориш прозореца, аз кашлям, примерно. Кой ще се съгласи да ме закара? Всеки има близки, деца, нали, роднини, къде се живе, никой няма да иска, ако го е страх да ме закара. Обадили се на мъжа ми и казали така, отрезе и то, предложили с такси да се прибереме и така. Той ви казва, как ви пратя пари? Аз нямам как ви пратим пари да се качи в такси. И този е таксиметров джия, нали, той трябва да е под карантина след като я докара. Който е да било? Кой ще се съгласи да я закара? Не знам, нас не ни интересува. Когато полицията проверила дали съпругът и детето изпазват домашната карантина, мъжът отправил същия въпрос към униформените. Как да прибере съпругата си, след като той е карантиниран и го грози глоба, ако излезе от дома си? А ако някой друг я вземе от болницата, ще трябва също да бъде поставен под 14-дневна карантина. Отговорът бил мъжът да транспортира съпругата си. Богдана споделила и за друг съществуващ проблем с валидността на тестовете за коронавируса. Тук се опакват хората много, нали, че вчера са взимали примерно на някой COVID отрицателен, днеска положителен, след два дена отрицателен. Няма как да стане така. Според вас това е нормално ли? Потърсихме за отговор експерти от РЗИ. Оказва се, че когато пациент попадне в подобна ситуация, лечебното заведение поема отговорността да транспортира COVID-болния до вкъщи. Лечебното заведение, в което е била хоспитализирана, поема отговорността по транспортирането на пациентите, ако те не могат да се приберат сами с личен автомобил до дома. До мястото за карантиниране, защото те остават след това всички дехоспитализирани по 14-дневна карантина, домашна. А лечебните заведения информирани ли са? Да, разбира се. В някой документ е регламентирано това? Ами да, трябва да имат предписания за това нещо. А и като цяло, то това си е техен ангажимент, без значение какъв е пациент. РМТВ ще проследи как ще се развие ситуацията и дали лечебното заведение ще изпълни задълженията си.